Аплодисменти за Лора. Лора, утре ставаш на 13. Да. А в песента се пее, че си палава и дива. Вярно ли е това? Да. Значи Велико Търново да се готви за Штуро парти утре, така ли? Да. Очакваш ли нещо да се промени, като влезеш в групата на тинейджерите от утре? Не много. Не много. А коя гледна точка ти харесва повече? Кажи ми. От публиката към сцената или от сцената към публиката? Разбира се, от сцената към публиката. И затова си се насочила към кариерата на певица, нали така? Да. И много правилно си избрала, защото пееш прекрасно. Песента, която Лора получи за награда от радиоконкурса, се нарича точно така, гледна точка. Нейният автор, Александър Христов, е само на 27 години. Това е първата му песен, която ще звучи днес пред публика. Аплодисменти! Диплом от БНР и община Велико Търново, цветя от нейните фенове и разбира се подаръци от нас. Благодарим ти, Лора. Уважаема публика, уважаеми слушатели, това беше гала-концертът на лауреатите от втория радиоконкурс за деца-изпълнители Щуротека в ефира на Българското национално радио. Да пожелаем успех по пътя на живота на всички участници в него, както и на всички талантливи млади хора на България. Каня сега на сцената всички участници, за да ги аплодирате. Аплодисменти за детските вокални групи Смехоранчета от София, за Upstream Voices от Севлиево, за вокалистите Йоанна Колесниченко и Елисавета Ташева